О, Боже! Гларче! Ама какво ти има на устата, бе, душа? Да не би някой да те е бил през муцуната? Или те е охапала уса? Ама внимавай, моля ти се, и аз се виж как си се подула. Пък и накриво, дано да не си допуснала фаталната грешка на колежката ти Мара от варачката да си набуташ силикон в тесните злобни в този случай и старчески устнички. То ако така лесно се правеше апетит на уста, всички щяха да са Анджелина Джоли. А като се погледнеш в огледалото при добро осветление и с очила, ако обичаш, ще разбереш, че за сега пластичните хирурзи ви докарват само като Олег Попов. В случай, че знаеш кой е той, мила. Глория, може нещо да ви питаме? Ами, ще съдите ли най-накрая пластичния си хирург? Моля? Душицо, годинките не прощават никому. Ползвай слухов апарат. Ще съдите ли пластичния си хирург? Ами аз бих осъдила вас за този въпрос, защото първото, което вие не сте сигурна на това, което говорите. Ами аз съм сигурна, но просто ви питам.